следващите минути ще си говорим за предстоящия летен сезон и по-конкретно за предизвикателствата и проблемите преди лятото. Хотелиери и ресторантьори алармират, че отново имат проблем с недостига на персонал и за поредна година ще се наложи да внасят кадри от чужбина. На този фон от бранша настояват за законодателни промени около визовия режим за чужденците от трети страни, но повече за исканията им ще разберем сега от Емил Дамянов и неговите събеседници. Емо, здравей! Здравейте! С наближаването на летния сезон темата с кадрите в туризма отново е на дневен ред, тъй като за поредна година се налага браншът да разчита на персонал от чужбина. Оказва се обаче, че и наемането на кадри от трети страни е сериозно предизвикателство и от бранша настояват за законови промени. Какво трябва да се промени и има ли опасност да останем без работна ръка за предстоящия сезон? Темата ще коментираме с Станислав Стоянов, заместник-председател на Съюза на хотелиерите в Златни пясъци, и с Павлин Косев, председател на Варненската асоциация на хотелиерите и ресторантьорите. Здравейте! Здравейте, здравейте на вас, на вашите зрители от Слънчева Варна. Господин Косев, летният туристически сезон наближава, но проблема с кадрите остава. Защо се получава така, че и тази година браншът е изправен пред криза за персонал? За съжаление, колкото и да се дигитализира туризмът и да вървим да търсим постоянно някакви иновации, кадрите винаги ще са най-златният ресурс на туризма и на хотелиерите и ресторантьорите. Това затруднение и това напрежение, което в момента се създава в бранша, е от гледна точка на новото влизане в въздушния ни Шенген, който наскоро, нали, влезе в България, и бюрокрацията, която се осложнява в Външно министерство, в посолствата, което допринася за усложненото издаване на визи. Доколкото имам информация, в момента не се приемат никакви документи. В основните пазари, откъдето влизат доста служители, за които ние разчитаме лятото, това са Турция и Узбекистан. Напълно е преустановено в момента приемането на документи. В градските хотели е малко по-добре положението, защото работим целогодишно, имаме основно ядро персонал, които си ги поддържаме и зимата, и ни трябва малко попълнение за летния сезон. Там положението е по-добре, но имаме и ваканционен хотел, който е до село Тополи, където ни трябват около 240-250 служители за летния сезон. Основно разчитаме от турския пазар, което за сега е проблем. Защо обаче има недостиг на български персонал? Как си го обяснявате? Защото легловата база е твърде голяма, защото самите кадри не са достатъчни. Не са достатъчни като брой, не са достатъчни. Ние си създаваме доста и вътрешни кадри, които си ги обучаваме, нали? Но въпреки всичко, аз не виждам защо трябва да търсим някакъв проблем да имаме микс от кадри. В цял свят е това нещо. Не, България не е в някакъв оазис, който има някакъв много голям проблем с кадрите. Не смятам така. Аз пътувам доста по света и да ви кажа, в доста държави микса е абсолютно същия, какъвто е и при нас. Така че не виждам проблем дори в момента. Сега за великденските празници вече имаме външен персонал. Имаме от Малайзия, от Непал, от Шри-Ланка. Миналата година за първи път влязоха кадри и колегите казват, че са доста доволни. Нали? Сега, разбира се, има инцидентни служители, които създават някакви проблеми, но той и при българите е така, и при чужденците е така. Сега, работейки с масовката са ни външни туристи, нали, англоговорящи по-голямата част, не виждам какъв е проблема да имаме и англоговорящи и персонал. Естествено, трябва да се внимава с организацията и с ключовите позиции, на които се позиционират в самия хотел. Така, наистина, господин Стоянов, към курорта Златни пясъци, колко от персонала ще бъде всъщност чуждестранен? Добро утро и от мене. Както се знае, всяка година нараства броя на чуждестранния персонал. Това е поради липсата на български кадри. Първото проблема, който възниква, е най-вече това, че намалиха в учебните заведения, където произвеждат кадри.
вече бройките са намалени. Това води до недостиг. Отделно идва конкуренцията с изтичането на кадри заради по-доброто заплащане, което е извън България. И е примамливо и много от нашите кадри бягат навънка. Сега, доколко е трудна обаче тази процедура по наемане на персонал от трети страни и как може да се улесни? Ами тази процедура, първото, което е много трудно, защото с тези 90-дневна виза, която един започвайки в началото на сезона, работник трябва да напусне по средата на сезона, няма право да му се удължи на място. Тук е място да вметнем, което ние изискваме, че искаме промяна да се направи, да може визата се удължава на място, за да може този работник да завърши пълноценно сезона, да не се получават такива дупки. Какво това означава това, с колко трябва да бъде удължен? Ами минимум поне с още 90 дена. Тоест визата да не се издава за 90 дена, да се издава минимум за 180 дена. За да може да имаме пълно обслужване на целия сезон, нали, за да обхване. Това е първото, основния проблем. Второ е проблем, който е да се улесни самата процедура за визовото издаване. За визовото издаване и да може процедурата да е по-бърза и по този начин да улесним набирането на кадри. И както колегата спомена, наистина не е проблем това, че има така наречен микс от кадри. Насякъде го има по света, но по този начин ще може да се достигне с присъствието на повече кадри за по-добро обслужване и да дигнем съответно продукта, който се предлага по нашето Черноморие. Господин Косе, достатъчно ли са подготвени обаче тези чуждестранни кадри? Ами някои от тях, да, някои от тях не. Да ви кажа, ние от доста години вече голяма част от хотелските комплекси, така с по-голям обем, разбира се, имаме вътрешни такива обучения, вътрешни системи за развитие на кадрите. Разбира се, винаги остава момента всеки хотелиер, който има по-добра организация, има по-добри социален пакет към служителите, независимо дали са българи или чужденци, има по-добро отношение, има по-мотивиращи така стимули към персонала, нали, не говоря само за пари, защото там социалните пакети са доста по-така развити и персонала, да ви кажа, не работи само за пари, това категорично мога да го кажа, защото останалите така екстри, които те получават, също са не малки и не по-малко важни за тях. Със сигурност вътрешното обучение е много важно и как точно ще бъде направена организацията, защото на ключови места, където нямаш право на компромиси, трябва да сложиш по-силни кадри. На места, където не е чак толкова голяма отговорността, може да се сложат и по-спомагателни такива кадри, където да ни влияе на качеството на туристическия продукт. Друго нещо, което искам също да кажа, е важно, което те първа така започва да се говори, според мен също се окаже някакъв проблем, е това влизане на чуждестранни кадри, а и за в бъдеще, с този въздушен Шенген, влизайки в нашата държава, те имат възможност да се релокират. Те имат вече правото да отидат във всяка една друга държава. Сега наясно сме в България какви са нивата на заплащане, на пазарните ни, така, нива на икономика, на заплащане, на заплати. Така че има така вероятност и да губим кадри чуждестранни, които влизат в България и да се релокират в други държави европейски. И на финала вашата прогноза, има ли опасност туризмът ни да няма достатъчно кадри за това лято? Вижте, винаги сме казвали бранша и ще продължаваме да го твърдим, че ако правителството, това, което казват, че туризмът е приоритет за правителството, за местната власт, и ако работим ръка за ръка, браншът с Министерски съвет, с хората, които променят законите, със сигурност няма да имаме проблеми. Защото тук говорим за бюрокрация, тук говорим за промени в закона, тук говорим за по-лесна организация при приемане на документи и издаването на виза. Тук са дребни проблеми, които лесно могат да бъдат решени, стига да има просто да има желание, да има желание за това нещо. Стоянов? Ами аз единствено мога да застана зад думите и да потвърдя думите на колегата. И пак апела е да се облегчат самите процедури. Това винаги е било най-голямата спънка. Шансове това, че отпадне и няма да има сезон, не може да се приеме като истина. Сезон така или иначе ще има. Може и по-кратък да е, може и с малко по-големи натоварвания от към страна на хотелиерите, но сезон ще има, така или иначе, но се надявам, че
имаме полуки и самите управници и самите законотворци вземат нужните мерки да променят нещата и да облегчат цялата работа. Много ви благодаря. Това е за сега от тук. Лора, обратно към теб. Благодарим ти, Емо, за тази информация. Следим, разбира се, развоя на събитията и по българското Черноморие в момента, в който вече летния сезон ще бъде открит и ще проверим как се случва самото откриване и как ще тръгне летния сезон по отношение на кадровия ресурс.